Общинските съветници в Мездра, избрани от хората да защитават еднакво интересите им, взеха спорно решение. На последното си заседание сенаторите разрешиха на частна фирма от Мездра да възложи изготвяне на нов подробен устройствен план, който да обхване три квартала в центъра на града. Заявителят немотивирано желая новият план за регулация и застрояване да обхване не само квартала, в който е съсобственик на търговски обект, но и съседните два. Казусът бе разглеждан в Общински съвет Мездра през месец октомври. Тогава съветниците не взеха окончателно решение за разрешаване на частната фирма да изготви нов подробен устройствен план. Решенията бяха върнати от областния управител за преразглеждане. Постоянната комисия за устройство на територията, опазване на околната среда и инфраструктурата не излезе с проект на решение, а становището на комисията стопански дейности, общинска собственост и европейска интеграция бе да се даде положителен отговор на заявителя. Според кметът на община Мездра, инженер Геннадий Съпков, предложението за отмяна на предходните решения на Общински съвет е нормално и логично, но Съпков заяви, че не е съгласен с проекторешението, даващо възможност на сдружението да възлага изработването на нов подробен устройствен план на имоти публична общинска собственост, тъй като е незаконосъобразно и би трябвало да бъде върнато от областния управител или районната прокуратура. Не е нормално да възлага Общинския съвет извършването на изработването на подробен устройствен план в обхват 3 квартала, при положение, че няма такава необходимост. Кой от жителите на съседните квартали на центъра е дошъл да изрази своето желание да му бъде променен имота, границите на имота или да ще прави някакво ново застрояване? Никой. Този проблем се явява измислен за Общинския съвет, според мен. Единствено може да се работи и само в рамките на един квартал, който обхваща центъра на град Мездра. Такова разрешение обаче спокойно може да се издаде от кмета на общината и не е необходимо Общинския съвет да се занимава с този проблем. Така че спокойно би могло да се отклони това предложение като най-малкото незаконосъобразно. Още повече става въпрос за предложение и за искане за изготвяне на нов подробен устройствен план. По време на сесията общинският съветник Надежда Йорданова предложи Общинският съвет да откаже разрешаване изработването на нов ПУП, тъй като фирмата не се явява заинтересована страна да възлага градоустройствена разработка, касаеща публична общинска собственост и обхват 3 квартала в централната градска част на Мездра. С 9 гласа за, 8 против и 3 въздържали се, предложението на госпожа Йорданова не бе прието. В крайна сметка, въпреки липсата на законови аргументи, с 11 гласа за, 1 против и 8 въздържал се, Общински съвет Мездра разреши на дружеството да възложи изготвянето на нов подробен устройствен план за централния площад България и два прилежащи квартала.